Здравейте! Преди време реших, че трябва да си направя LED прожектора за запояване. Тъй като при запояването, особено на SMD компоненти, е много важно източника на светлина. Реших да си направя сам такова прожекторче. Това е прожекторче, направено от LED лента, наредена паралелно. Нищо, кой знае какво. Така, а тук имаме самата схема, която има интегрална схема A-Tiny, един волтаж регулатор и един потенциометър. И когато върта потенциометъра, се увеличава светлината и съответно се намаля, за да може да регулирам светлината. Самата схемичка е супер проста, малко е грозничка, но